Връщаме се в студиото на Бизнес Дейли и за втората част на днешното издание на предаването. Насочваме се към света на финансовите пазари. Една тема, която често коментираме, но така или иначе толкова са динамични нещата, че си заслужава анализ почти на ежедневна база, защото има някои активи, някои акции, някои индекси, които наистина се следят от голяма част от пазарните анализатори. Както знаем, връзката с икономиката е изключително сериозна и изключително голяма. Тази връзка продължаваме с нашите онлайн включвания. Димитър Шуйцов включваме сега, който е пазарен анализатор, част от екипа на Think Market. Да изчуваме, Димитър, здравей! Здравей, чуваме се, да. Благодаря много, че прие поканата да направим един такъв преглед на ситуацията на финансовите пазари, която и аз, както в началото на разговора споменах, тя наистина е изключително динамична. В началото все пак, за да отворим разговора, какво е общото усещане, какво се случва в момента на финансовите пазари? Ами, с една дума мога да определя общото усещане като изнервеност, което се наблюдава най-вече на стоковите пазари, но така и пазарите на акции също са доста, може да се каже, нестабилни и въобще не очакват. Всички очакват с нетърпение развръзка около кризата с коронавируса и съответно така, това за сега се усеща най-вече на пазарите на стоки и суровини, но и пазарите на акции. Така, анализаторите очакват, че до месеци също ще бъдат повлечени от тази вълна, която вероятно ще дойде. Нестабилност, наистина такава вълна се очаква, но пък същевременно наистина и много сериозни са и действията и мерките, които се предприемат от правителство, от централни банки и така нататък. Има ли възможност всъщност тази негативна вълна в крайна сметка да не се случи? Защото и такава трактовка има. Ами, поне моето лично мнение е, че негативна вълна ще има в една или друга степен, тъй като мерките на централните банки са ограничените, не могат да достигнат до абсолютно цялата икономика. Все пак виждаме повишение, примерно, на безработицата в Европейския съюз и щатите, които са изключително големи. Може да се каже, за щатите вече се определиха като исторически, но продължават да чупят всякакви рекорди в негативна гледна точка. Така че това за момента не се вижда как Централна банка ще го обхване. Това вече трябва да са действия преки на правителството, но така се каже, докато пазара сам не се оправи, колкото и да бъде стимулиран, няма как да бъде избегната на 100% една така криза. Добре, да погледнем се пак върху най-интересните, може би най-вълнуващите към настоящия момент активи. Всъщност, това, което прави впечатление в последните няколко седмици и това, което ангажира вниманието дори на хората, които по никакъв начин не се интересуват от финансовите пазари, е ситуацията при петрола. Видяхме за първи път в историята нещо, което звучи малко включително абсурдно, но видяхме негативна цена на петрола. Какво означава това нещо и всъщност какво точно се случва на петролните пазари? На петролните пазари ситуацията е доста оттегната, дори без това тази негативна цена да се... Дори преди това нещо така ние видяхме една изключителна нестабилност там, защото търсенето практически изчезна в последните два месеца. В същото време предлагането не може по такъв толкова рязко да бъде свито. И се стигна до ситуация, в която петролните складове, които са по цял свят, включително и по море, се запълниха с продукция, която реално няма къде да отиде. И в един момент стана така, че никой не искаше да купува петрол, тъй като няма какво да го прави. На практика не може да го складира. И това беше причината да се стигне до отрицателна цена на фьючерсите, които падежираха майския фьючерсен контракт. Това е на лекия суров петрол, на американския петрол. Но съответно е абсолютно възможно това да стане, да се повтори с следващия контракт, тъй като ситуацията с складовите наличности при петрола не се е подобрила. Някой каза, че световните складови резерви са достигнали над 90% капацитет, а останалото, което не е допълнено, е заето вече от големи играчи. Те са го резервирали за години напред. И практически добив на нов петрол просто няма къде да бъде
къде да бъде поместен. И именно това е причината да падне цената на отрицателна територия, тъй като производителите трябва да се, жаргонно казано, търгуват от продукцията си, за да могат просто да поемат нови количества, които изпомпват отпадъците си. От друга страна, обаче, когато цената е такава на негативна територия, това не е ли всъщност една добра инвестиция за тези, които ще купат тези контракти? Защо интереса не скачаше? Защото никой не иска да ги закупи точно заради ситуацията с складирането. Просто контрактите трябва да бъдат доставени някъде, а това няма как да стане в момента, тъй като абсолютно всички наличности вече са запълнени и на практика никой не иска доставка, която да бъде през месец юни и през месец май, защото на практика тогава трябва да бъде извършена доставката на този петрол, за който толкова се говори, че падна отрицателно на територия. Все пак трябва да споменем, че това е един фьючерс. Например, по-далечни фьючерсни контракти не паднаха на отрицателна територия, т.е. те си се търгуваха с положителна цена, а само един от фьючерсите отида на отрицателна територия, като точно причината е, че просто никой не искаше да го купи в този един момент. Инвеститорите очакват подобрение на ситуацията в бъдеще, когато да могат вече да използват този петрол. В една подобна ситуация, в която много активи падат, включително и фондовите пазари в Съединените щати, не паднаха чак толкова много. Те успяха да възстановят все пак някаква част от стойността си, но като цяло от началото на годината имаме огромни разпродажби на голяма част от активите. Всъщност в една подобна ситуация кой печели? И как се правят пари? И къде отиват тези пари от продажбите? Ами в текущата ситуация малко активи бяха печеливши. На практика на фондовите пазари, когато пазара пада, никой не печели, защото позициониране на късо инвеститори печелят, но това са спекулативни инвестиции, които са по-скоро изключение. В същото време самите спадове така, нали, удариха доста сериозно както инвестиционни фондове, пенсионни фондове, нали, така и частни инвеститори. Може да се каже, че спечелиха инвеститори, които залагат повече на активи убежища, като например златото, което вече на 6 годишен връх и скоро може да дори да подобри историческия си рекорд 2008-2009 година. Но също така и други и валутни активи убежища, например японската иена и швейцарския франк също доста стабилно поскъпнаха. Но това е в общи линии не са инвестиционни активи, а по-скоро активи, които целят да съхранят стойността. Т.е. инвеститорите, които искат така да останат настрани на пазара за няколко месеца или малко по-дълъг период от време, се насочват към тези активи просто да съхранят парите си в известен период от време. Тоест поглед към кеша, ако можем така да го по някакъв начин да го резюмираме всичко това, което казвате. Към кеша, да, но и с едно на ум за предстояща инфлация от някои валути. Нали? Има ли подобна възможност и подобен риск, защото пък от друга страна много хора казват да, сега се излива едно колосално количество пари на пазарите, което обаче няма да доведе до желания ефекта, именно хората да започнат да купуват, да инвестират, да харчат пари, оттам разбира се да тръгне и самата инфлация. Ами, напълно е възможно, тъй като ние тия количествени улеснения от една или друга форма вече ги наблюдаваме от доста години, както на европейския, така и на американския пазар. Да не говорим за японския, където на практика 20 години имат от една или друга форма количествени улеснения. Така че, поне моето лично мнение е, че ако не се предприеме някакъв завой в начина, по който парите се отпускат към банките, тъй като те отиват най-вече там, няма да има така достигане на повече пари до крайния потребител и съответно повишение на цени и оттам и на инфлацията. Има ли риск всъщност финансовата система да се промени на база коронавируса, ние да го ползваме като някаква отправна точка, оттам да дойдат и промени в нашите възприятия, изобщо как се прави и финансова политика и всичко свързано с, така, с икономическия цикъл. Има ли подобен риск в тази ситуация? Ами, поне според то вече се случва и със сигурност ще продължи, тъй като примерно за щатите, така там за щатите информацията е малко повече, тъй като те са доста по-ориентирани към финансовите пазари. Там сравняват текущата
ситуация с голямата депресия. И дори някои анализатори отиват по-далеч, като казват, че това ще бъде най-тежката криза, която е записана в историята. Така че от тази гледна точка със сигурност коронавирусът ще промени финансовия свят. В същото време очакванията, че ще излезем от тази спирала на ниски лихвени проценти, практика се изпариха. Всички централни банки големи, които бяха дигнали малко лихвени проценти, ги върнаха отново на 0 или около 0, така че не се очаква скоро да видим да живеем в свят, в който централните банки ще имат някакви лихвени проценти на пътната. По отношение на другите активи, споменахме наистина златото, петрола, те наистина са в основния фокус към настоящия момент. Естествено и такива валутни убежища, както и казахме, японската иена, швейцарския франк, но по отношение на, ако погледаме на секторно ниво, да кажем при акциите, всъщност кои са тези сектори, които в една подобна ситуация бихме могли да определим като убежище или пък дори като такива, които могат да ни донесат пари? Ами, в момента безспорно е, че това са, както винаги в криза, хранително-вкусовата промишленост, т.е. акции от хранително-вкусовия сектор, със сигурност са една добра инвестиция в момента. Също така и сектора на фармацията, фармацевтичните услуги също е стабилен, тъй като именно там се очаква да дойде развитие на тази ситуация. Т.е. да се някой да открие ваксина, но и също така това са два сектора, при които потреблението няма да спадне, дори така има един доста сериозен срив на икономиката. Например, дори при индустриалното производство да се забави, хранително-вкусовата промишленост няма такава тенденция, тъй като трябва да трябва. Това се наблюдава, всъщност тези акции не поевтиняват, колкото поевтиняват на акции на авиокомпании, автомобилни производители или други сектори, които са по-скоро се занимават с транспортна и дейност в сферата на услугите. Интересува ли се финансовия свят от ситуацията покрай изборите в щатите и това кой ще бъде президент, дали Доналд Тръмп ще продължи да бъде начело на най-голямата икономика в света или пък Джо Байден, неговия опонент, ще бъде новия президент на щатите или някак си на фона на коронавируса, цялата криза, която вече се случва, това, кой ще бъде президент на щатите, не е чак толкова във фокуса. Според мен фокуса се измести преди, може да се каже, до януари-февруари месец, така имаше доста повече статии и коментари това, кой ще бъде президент, докато в момента общи линии фокусът е изцяло преместен към създалата ситуация с коронавируса. Това може би ще изиграе лоша шега на Доналд Тръмп, който така първоначално поне води в проучванията, тъй като действията му сега ще определят дали ще бъде преизбран. В общи линии всички останали действия през изминалият му мандат може би ще бъдат набрани на фона на текущата ситуация. Това са мои лични предположения, но поне натам се насочват нещата, че в зависимост как ще излязат от кризата, това ще предопредели дали Тръмп ще бъде президент на втория мандат. Много често си говорим за лошите новини покрай тази криза, било то здравни, било то икономически. Всъщност има ли добри новини в тази цялата ситуация? Ами, от гледна точка финансовия пазар, по-скоро съм... Освен, че нали, има доста неща, които ще се променят завинаги в финансовия пазар, новините са по-скоро... Ако не е лоши, то поне е така изнервящи за инвеститорите. Добри новини има от гледна точка на това, че се гледат доста промени в мисленето на хората, в съответно, нали, от човешко гледна точка на възприятията. Финансово не мисля, че кризата ще доведе до нещо положително. Добре, Димитър Швицов, поглед към света на финансите, финансовия пазар като цяло и разбира се с коментар и по отношение на ситуацията в щатите, която е особено интересна, най-малкото и под знака на изборите за президент в щатите. С това слагаме точка на този разговор с Димитър Швицов и на днешното издание на Бизнес Дейли. Останете с телевизия Европа и Радио Европа, новините сега.